Дръпката, то лази се, спалнята гази се, на нашата маса цяла бизнес класа са. Газар номер 1, марката е знаеш, казва се Дамиан. Тека, окомутител? Нямаме окомутител. Фефир сте. I love you. Състан, обаче на ляво и ляско. Ма те ако не го знае танца на китките, нищо. Съм обиден. Покажи! 3, 2, 1! Това ни е ролята. Ямца!